Теб ще има проблем. За мен няма да има проблем. Да, ще дойде да направим още ставка обаче. Да, няма проблем. Ще видиш. Това няма да мине без репорт. Да. Мислимо. Що ли мога да пресекреш тези бъска по стъклото? Нямаш право да буташ хора. Не те ли ме казах какво имам право да писам? Нямаш право да пипаш хора. съм на работа да писам, за да не ми дига нервите. Нямаш право да... Чули какво ти казах? Нямаш право да пипаш хора. Не ми разваля това да писам заедно, 2 часа на работа. Нямаш право да пипаш хора. Моля се да писам. Вишко, си намея седнал зад тебе, не искам да викаш, защото с тряскали ти. Добре, извинявай. За друго говорите, обаче не викайте. Да пиша, приятел, моля се да писам. Тук съм и ти казвам, че нямаш право да викаш, нямаш право да буташ хора, заради това, че някой ти е блъснал автобуса. Чули, остави ме да работя. Аз те оставам да работиш и това е. Казах какво искам да кажа. Няма да мине без репорт. Това няма да мине. Моля те се да писам. Няма да си мине този номер. Иди на заден от само. Да, аз съм тук. Аз имам право да съм тук. Не, той беше отговорно лице. Да. Ако сега го ударя, както бяха... Имам право да стоя тук. Децата бяха виновни. Той няма право да ги бута. Няма ли, той си отърва нервите. Няма право да удачи. Те нямат право Това не са негови деца. Това не са негови. Той няма право да ги удра. Аз имам право тук да стоя. Добре, близки по-малко. Аз имам право тук да стоя. Имам право тук да стоя. Мерси. Аз съм добре, мерси. Айде, запазете спокойно. Аз съм добре, аз съм спокоен. Той не е спокоен, както виждаш. Мислимо. Защото това няма да мине без репорт. Аз тръгвам сега. Аз съм спокоен. Той не е спокоен, както виждаш. Да, ама няма право да прави такива неща. Знам, и децата ни бяха прави. Да, обаче той работи. Те не работят Децата ни тук. бяха прави. Да. И той се Аз тук излизам да имаш хубав ден. Давай.